Това е много странен жанр. Жанр, който представлява определена трудност, защото никой не може да предскаже какъв вид взаимоотношения ще възникнат в залата. Тоест, авторите се погрижили да разпишат една много кратка криминална история на едни мили хора, които се озоваха в неподходящо време, на неподходящо място и станали свидетели и заподозрени за едно много тежко, коварно убийство. Другите обаче, две трети от представление, се развиват интерактивно. Т.е. публиката ще бъде поставена в позиция на свидетели, на тези, пред които се случи такъв развой на събитие и които очевидно биха могли да бъдат полезни в процеса на търсене на убийца, на този всъщност, нали, който го преследва закона. И тук са много изненади, които предполагам няма нужда да ги обясняваме, всеки желаещ, нали, да види това зрелище, добре дошъл в театъра и ще има възможност да стане част от подобно действо. Единствено нещо, което така може би има смисъл да отбележим, е, че в края на този следствен експеримент, айде така да го наречем образно, ще има една акция, в която публика ще участва непосредствено. Тоест, следователите, които водят това разследване, ще предложат на залата да се гласува. Тоест, залата, самата тя, всеки един с живия си глас, да посочи, според него естествено, нали, всичко, което видял и чул, кой е най-вероятният престъпник.